В Goal of Action беласите отстъпи на Янтра Габрово и двата тима се изравниха по точки в подножието на плейофната зона. 22-мата на терена изиграха зрелищен матч и зрителите на Цар Самуил останаха доволни от всичко друго, но не от крайния резултат. В 7-та минута гол на домакините беше отменен заради нарушение във въздуха на куфреета. Димитър Иванов в 13-та минута опита от дистанция да изненада Борис Груев, но ударът му не бе достатъчно силен. 60 секунди по-късно гостите създадоха първата си ситуация, при която Мартин Тошев потърси далечния ъгъл, но не го намери. Веднага след това, след корнер, Петър Казаков центрира прострелно. Мартин Райнов засече с глава, но топката мина покрай вратата. В 20-та минута попадение и на гостите беше отменено. Тошев намери мрежата, но от явно положение на засада. В 27-та минута Божидар Томовски бе много близо до това да си вкара автогол, но прекрасен рефлекс на Груев спаси гостите. В 29-та минута Янтра поведе. Гостите задържаха топката около наказателното поле и Айван Ангелов с прекрасен удар намери мрежата за 0-1. В 35-та минута Тошев не успя да засече точно центриране от дясно, но 4 минути по-късно таранът се поправи. Тони Иванов го намери отлично на стрелкова позиция и гостите се прибраха на почивка с 2 гола преднина. Втората част започна с добра ситуация за домакините, при която с глава Валентин Костов затрудни максимално Груев, който все пак изби в корнер. В 48-та минута гостите направиха образцова контратака, при която целият терен беше превзет и Мартин Тошев много хладнокръвно отбеляза третото попадение, след което гостите вече се виждаха като сигурни победители. Но на Цар Самуил няма нещо сигурно и беласица се вдигна на штурм. В 52-та минута Лукас Гроси с глава бе точен след отлично центриране на Спарух Шамкалов. Почти веднага след попадението Васил Божинов се откъсна, но не събра сила и ударът му не затрудни Груев. В 69-та минута Шамкалов центрира добре, но нямаше кой да засече, а в 75-та минута отлична комбинация по десния фланг позволи на Гроси да излезе на позиция, но шутът му разочарова. Аспарух Смилков пропиля свободен удар на добра позиция, а с феноменално спасяване Захари Димитров позволи на своите съотборници да продължат да мечтаят за обрат. И в 83-та минута мечтата се приближи. Атанас Димитров използва грешка на гостите при корнер и се разписа близо за 2-3. Феновете създадоха невероятна атмосфера и вече виждаха грандиозния обрат от 0-3, но единствената възможност за любимците им на терена се появи дълбоко в добавеното време, когато Аксел Таонса с задна ножица уцели вратата, но Груев нямаше как да бъде преодолян. Беласица, Янтра Габрово, 2-3.